Минаваме на цитрусите. Естествено, не са надписани по сортове, че човекът не държи. Цитруси, но има и доволно цитрусови насъждения. Е, това е лимон. Гаранция. Те естествено са в контейнери, зимата се прибират. Симпатяга, той се е натоварил яко с плод. Гледай, това конкуарче ли е, какво е, не го знам обаче. Натоварено доволно. Цитруси, цитруси. Въздушните отводи, които се правят, ако искате да се вкорените, клонка, резник през лятото, направо на място. Бустани, пипери, асми има колкото искате, зеле. Понеже зеленен човек сега, какво да ви кажа? Не, няма бе префърцунеността, нямаме тая показност, чушки. Домата е просто изумителен, това е в края на лятото, отгоре има мрежа срещу слънце и градушка. Тук дали е семенак, дали той го е засадил, кавказка хурма, тя като луда е тръгнала да расте. Заедно тук с някакви краставици, ама мексиканска краставица или каква е, ще ви излъжа. Ако някой я познава по цвечета, щом сега цъфти, сигурно е чайотът. Чака да дойде края на лято да почне да върже чайотчета. Чайот, да не ви излъжа, но мисля, че е това. Мексиканска краставица. Страшно е, пък това въобще не го знам какво е. А, това е Елеагнус. Трябва да бъде показано. Елеагнус мултифлора, например, или друга разновидност на елеагнусите. Елеагнуса също е от миризливо върбови, като миризливата върба и като облепихата, само че по-различен естествено. Благородно растение, то расте на храст или на малко дърво. Но благородно растение, има едни точици по кората, дори на плода по кората има едни сребристи точици. И сега ще окусам този лягнус. Поносимо. А, блак плод. Блак плодов вкус. Дребни плодчета, но като мултифлора се очаква да има много плод. В случая нещо е пострадало и сравнително малко плододаване. Малините и капините и там другите неща край нямат. Домата е просто изумителен. Аз съм изумен в тракийското поле. В края на лятото. Доматът прилича на зелена джунгла. Пипер. Асми. Асмите без проблеми. Те искат съответна грижа. О, патладжан. Гледайте патладжана. Патладжана, той висок е по 1,30 м. И разни сортове патладжан. Понеже не може само един сорт патладжан да се оглежда. Да се оглежда. Човека обича разнообразието. Той е наредил разни сортове патладжан. Кавказска хурма за подложка за райска ябълка. Ето е кавказската хурма, който не е виждал, продълговатите листа е остри на края. Подложка за райска ябълка, кавказска хурма. Ето разликата. Райската ябълка е с широки листа. Или вирджинката. А кавказската, вижте какви издължени и остри листа. Все е райска ябълка, но е различна. Ето тук годжи берито. Годжи берито, дано да имам шанс да опитам най-после вкусно годжи бери, че честно казано ми е писнало да дегустирам някаква. Да, това годженце става. Това годженце става и тук на топло е изумително. Това определено ще искам резник, защото е топчесто и сладко. На другото приятел, че продълговато, по-масовото може би, ама я да го идем. И то е сладко. Ба то тук на топлия климат не е честно, всичко става сладко. А при нас годжи бери, то оле майко. Та това годжи бери, то всъщност не знам, бруси ли се с лопата ли се рине, какво се прави. То почервеняло е от плод. И така.
Основни неща мисля, че ги показах. Овощните видове са нататъка. Ябълки, кайси, не си мислете, че липсват в един български двор. Това са разни бамбуци, разни тръстики. Но не липсват кайси. Ябълки, круши, тикви. Сега как набостан без тикви. Абсолютно всичко. Хибискус. Дървовидна ружа. Сега някои хора може и такова нещо да не знаят, поне да не му знаят името. Дървовидна ружа и тя има разцветки от семейство на хибискусите, но са зимоустойчиви. Точно тези. Верят целогодишно навънка в цяла България. Красиво дърво, на което може да се наслади са те много сортове. Да ви цъфти с различни цветове. И така. Желая на всички нарчета. Желая на всеки да се обърне към съзиданието и по възможност да създава многообразие. Моята мечта, тук Тошко я сбъдва, на малко по-топъл климат де и той е много по-работен. Лехи с мукини, лехи с черница, просто създава човекът. Създава. Пожелавам ви и вие така да действате по съзидание, стъпка по стъпка. Това е станало за една 3-5-8 години, но след това плодовете на вашия труд личат. Личат прасковки. Желая на всички успех!